Имате ли нещо против? Да, много ви моля, имате ли нещо против да запиша разговора? За да бъда сигурна. Да. Записвам. Да. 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 Мгм. Не, аз се притеснявам най-вече, защото много време стана и... Да. Да. Да, разбирам, но аз нямам отговор. Нямам. Да. Ама по телефона, разбирате ли ме? Да. Ами просто да отговори, бе, защо да мълчи? Аз не мога да разбера, това станаха вече 14 месеца. Да. Да. О, над 20, плюс още няколко нотариуса, но не съм ангажирала един постоянен. Ако това ви интересува дали един постоянен, не един постоянен, защото при адвокатите един каже едно, друг каже друго и е необходимо, както и при лекарите, да се ходи на много места и да се... Всички са така. Така. Не, аз не съм любител на телефонните контакти. Да. Ама не е трудно, бе. Те имат тоя кмет и неговите приятели. Абе, той е достатъчно. Ако се абстрахират от всичко друго, макар че нали, там трябва да направят пълно всестранно и какво беше разследване, ако се абстрахират от всичко друго, само кмета да хванат е достатъчно. Да, и той не му е да. Той е вече осъждан. Да. Мгм. Абе, не стана много дълго времето и аз нямам никакъв отговор. Всъщност, бих казала, че вече 2 години и половина станаха от края на 14-та година, като бях писала до първия наблюдаващ прокурор. Тя може би тогава се притесни, че посочих нали, директно нотариуса като главен виновник. И
ама аз за какво ти е телефони? Аз ви казах, аз съм против това контактуване по телефони. Едно кратко писъмце, че имат предвид, нали, всички неща, които са подадени, работи са, сериозно отношение. Няма нищо такова, човек се успокоява. Аз дори не съм конституирана като пострадала сега, аз не знам изобщо, аз трябва да бъда разпитана. Никой не ме търси за нищо. Да. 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 И тя, горката ми майка, толкова я бяха изтормозили. Да. Да. И до сега винаги казвате, няма причини за намеса, все нямало причина за намеса, все всичко било направено, пък времето си минава. Абсолютно. Обаче нямам предвид 2 месеца по 234 като нов срок, с право на удължаване. Аз последно за това им писах. Ама много стана, верно е, да. Сега ми се струва, че ще удължат срока. Сега в момента моля за... Не бе, искам да кажа, че срока не може да бъде удължаван в момента повече от 7-8 юни някъде се получава. Ало? Ами то е възобновено, не е отменено постановлението за спиране, възобновено е по решение на самия наблюдаващ прокурор. Тогава важи третата линия ли беше, каква беше, забравих, от 245 ли беше. Това означава, че тече стария срок. Той, нали, примерно го е прекратил на 17 ноември 16 година, макар че тая дата така я поставил доста произволно, понеже го е извел чак на 20 февруари, след края изтекля. Но да речем, че му се признае датата 17 ноември. От 17 ноември до 12 януари 17 са около 2 месеца без 5 дена. И тия 2 месеца без 5 дена са броят от 12 април, от датата на възобновяване. Аз имам някакъв телефон на колегата, но бих искала да знам, че вие знаете това нещо, защото ми се струва, че пратих, нали, до районна прокуратура едно писъмце последно, беше потвърдено от вас, от окръжна, от ВСС-то, но от районна не го потвърдиха, в което поставих въпроса за срока. И се опасявам, че са го удължили вече, защото трябва около 1 месец преди края, нали, преди изтичане на срока да подадат искане. Не е логично, понеже не е било отменено постановлението. Когато се отмени, тогава тече нов срок. А когато не се отмени, а се възобнови, се счита, че то е, нали, правилно и законосъобразно. Да. Да, ми се струва, те ще го удължат сега пак с 4 месеца. След първите 2. Защото ще сметнат, че им тече нов срок. Пък то не им тече нов. Добре ли е? Или как е? Ама аз ще бъда спокойна, обаче, ако получа отговор. Вижте сега, така както го казвате, само с приличаме на няма сега да се лъжиме, вервайте ни. Аз ви вярвам, аз много уважавам прокуратурата като институция. Но това, което правят, много съм притеснена. Не само заради земите. По принцип съм притеснена. Как може една прокуратура да работи по такъв начин? Това не е професионално, това не е сериозно. Просто не знам какво да кажа друго. Ако сега вие смятате, че им тече нов срок и ще удължават още 4 месеца и още 4 месеца и още не знам колко си, просто извинявайте ми. То трябва човек да си знае малко не пикато. Не знам вече какво да кажа. А ще ме викат ли мен на разпит или няма да ме викат? Каза ли нещо прокурор Луканов? Ама кога ще ме викат? То стана вече, мина 1 месец, месец и 3 дена, откакто го е възобновил и не ме вика. Що не ме вика? Давайте писмена кореспонденция, най-добре. Благодаря ви много и на вас всичко най-добро да чуване.